Гена, отговорът за това кой играч на матча е много лесен. Омар Косако. Омар, you are man of the match. It was a very important game for you. Very много важен матч за теб, много важна победа за вашия отбор. Изглеждаше много лесно за вас, така ли беше? Не, не беше толкова лесно. Спечелихме с 3-0, но имахме още възможности, още за 3-4 гола. I think we are lucky, but да, щастливи сме, имахме късмет, но матчът не беше толкова лесен. Много от топки загубихме, но това е много добър резултат и е най-важно. Ти вкара първия гол в матча. Може ли да ни опишеш, да ни разкажеш ситуацията? Много красив гол. Да. Понякога не мислиш. Виждаш топката, виждаш вратаря и действаш инстинктивно, импулсивно. Реших да го прехвърля и успях. Няма как да не съм щастлив и доволен. Тренирал ли си тази ситуация? Не. Може би за първи път тази година вкарах подобен гол. Преди матча Крум Стоянов каза, че няма проблеми в Ботев, няма слаби страни. Да, аз не обичам проблеми. Времето е хубаво, имаме добър резултат. Това е чудесно. Страхотна вечер. Thank you very much. Good luck. Чухте мнението на играча на матча Омар Косако, който бе много щастлив, призна, че не е тренирал подобни ситуации като тази при първият гол и сподели, че формата за това да отбележиш толкова красив гол е просто да не мислиш.